Здравейте, приятели! Добра вечер! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Буквално часове ни броят до новата 24-та година, натоварена с много политически очаквания. Но ми се струва, че към края на годината, в последните дни на годината, последните часове буквално на годината, можем леко да се дистанцираме, да погледнем отстрани на политическото и да се фокусираме върху другите неща, които се случват в живота около нас. И със самите нас, разбира се. Вчерашният епизод на Контракоментар беше посветен на едно културно събитие, нека го наречем абсолютно ефемистично, в Руската федерация, голото парти. Днес то също ще бъде част от темите, които ще обсъдим, на руските знаменитости, които се бяха събрали в така предизвикателно облекло, нека го наречем, но много бързо им се наложи в движение да се облекат малко по-добре в студените декемврийски зимни вечери в Москва. Политическия гняв се стовари, застигна ги светкавично, без да подбира кой каква степен на заслуги има или ниво на заслуги има към руската култура, към необятната руска култура, душевност и страна също така. Даже Филип Киркоров беше народният артист на Русия, беше застигнат от гнева на вожда и му се наложи да се извинява. Ще поговорим за това, но и не само с днешния ми събеседник Петър Стоянович, професор Стоянович. Струва ми се, че днешният разговор ще бъде по-скоро поглед през политиката към културата на обществото, към душевността на българина. Искам и се да поговорим и за австрийската, необятната австрийска душа, не само за необятната руска душа, тъй като струва ми се, актуалните събития от последните дни отново ни изправят пред въпроса дали разбираме всъщност какво се случва в тази част на Европа. Това е днешният епизод на Контракоментар. Бъдете активни на канала, защото колкото по-активни сте, толкова повече ще ставаме. Тоест, ако гледате епизода, всеки един от епизодите, без да сте се абонирали, може да се абонирате, натиснете бутончето с subscribe, което се намира точно под видеото. И разбира се, натиснете и камбанката, за да получавате известия винаги, когато нещо се случва на канала на Контракоментар. Освен това, слагайте лайкове, ако ви харесва съдържанието. Колкото по-активни сте, толкова повече ще ставаме. YouTube ще предлага съдържанието и на хора, които още не са стигнали до Контракоментар. Аз съм и благодарен и за подкрепата, която оказвате на Контракоментар, тъй като всички вие правите канала и уникално информационно събитие, което съществува единствено благодарение на подкрепата на своите зрители. Вече минахме 20 000 абоната, това разбира се ме радва и това е първата стъпка към сребърния плакет. Съвсем скоро ще станем 100 000 и зад мен на стената ще има сребърен плакет от YouTube за канал с 100 000 абоната. Тогава със сигурност нещата ще изглеждат по-различно и ще се чувстваме по-комфортно в по-голяма атмосфера и в по-голяма среда. Тоест, подкрепата. Благодаря ви за подкрепата. Супер чат на живо, супер тенкс, ако гледате на запис или всеки един от начините, които съм изброил в описанието към това видео и към всеки друг епизод на Контракоментар. Освен това, Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, така както е място за рекламата на културния център G8. Това е техният уебсайт, виждате го. gacinema.com, може да го разгледате, може да видите програмата им и да си изберете някои от филмите, които те показват. Аз съм сигурен, че няма да съжалявате нито за времето, нито за начина, по който ще бъдете посрещнати в уютните киносалони на G8, място за независимо европейско художествено кино. Намират се на улица Гласно номер 8 в София. Техният сайт е gacinema.com. И последно за канала може да бъде гледан в програмата на телевизията ВНТ. Това означава в Югозападна България, в София, вече и в Кърджали, скоро и в други градове. И освен това в мрежата на Netera и Elemental TV за българите по цял свят. Но естествената среда на Контракоментар, разбира се, ще остане YouTube, там където сме всяка вечер с вас и с моите събеседници, които в рамките на около час всяка вечер са и ваши гости, за което разбира се благодаря и на тях, благодаря и на вас. Започваме разговора с днешния ми събеседник, професор Стоянович, ето го и него. Здравейте, добра вечер! Първо, разбира се, ви благодаря както на вас, така и на всички гости, но специално на вас конкретно тази вечер, за това, че отделяте време наистина в празничните и почивни дни, за това да обсъждаме не толкова, струва ми се, празнични теми, свързани с битието, житието, битието и страданията на българския народ. Да започнем с тази тема, която анонсирах в уводните си думи, или по-скоро да я продължим. Тя е интересна и аз съм сигурен, че ще има последици. Въпросното голо парти. Може би в българския фолклор термина е голо хоро, което се опитаха да изиграят руски знаменитости, но уви не успяха, или по-скоро успяха, но то доби публичност и предизвика гнева върху тях, върху главите им се изля гнева, заслужения гняв, струва ми се, на
властта, на властта в Руската федерация. Лично твърди се, че до Путин са стигнали кадрите, леко облечени, предизвикателно в дрехи, които може би в съвременната стилистика биха били наречени еротично облекло. Това, което мен ме интересува и с това би предлагам да започнем разговора, е реакцията. Покайните видеообращения на по-голямата част от знаменитостите, включително и познатия на българската публика Филип Киркоров. Това издава няколко според мен неща, но според вас какво ни показва това? Аз не съм гледал в подробности кадри от това партии. Знам го само чуто разказано. Надявам се да знам горе-долу и това, което всеки един наш зрител в момента уназнайва. Мисля, че сме така изправени пред един класически, много логичен перформанс в една крайно автократична държава, в която, както отлично знаем, дет се казва още от времето на техните царе до днес, няма никакво значение на какви принципи служиш и на кой Господ се кръстиш, стига да палиш свещи от правилния портрет и да внимаваш какъв е наклона на кръста ти. А оттам насетне голяма част от нещата са извиними. Дали имаш любовници сред балерините в Националния театър, дали обичаш да браконьерстваш, ако си висок руски генерал, ако искаш децата ти да учат в чужбина, ако искаш да покрадваш някой друго милионче, това няма никакво значение в една истинска автократична държава. Даже мисля, че тя може да бъде наречена даже и свръхтоталитарна, не само автократична. Идва обаче момента, за да завърша просто интрото, така да се каже. Идва обаче един момент, в който тази система се намира в кръгова отбрана и тогава тя напомня на своите измекяри, това е хубавата турска дума за подизпълнител, за своите подизпълнители, че на първо и най-важно място в теорията и практиката са интересите на върховната власт. Тоест, те нямат проблем, говоря Кремъл, няма проблем с това, че Филип Киркоров или който и да е друг, не искам даже да споменавам имена, се облякал в розово неглиже. Няма такъв проблем. Проблема е в това, че може някой да види, че част от хората, които би трябвало със сърце и душа да са на фронта в агресията срещу Украина, а всъщност тази висша класа, която подкрепя Путин, нали, това са културните олигарси всъщност, нали, казвам друго вече, всъщност те си правят точно това, което винаги са правили. Подкрепят властта и оттам нататък водят едно изключително розово съществуване. Да, всъщност голяма част от тези покайни видеообращения беше насочена именно към това. Втория ред, или по-скоро между редовете, посланието беше, нали, моля ви, не ни канцелирайте, не ни нулирайте, не ни заличавайте от публичния разговор, културен живот на страната. Самия Киркоров, доколкото разбрах от новините, е заличен от плакат на филм, в който той се снима. Дори някои кадри са били заснети отново, твърди се. Тоест, за мен това е, какво на нас трябва да ни каже в България този факт, че в Русия вече се наложи при това много светкавично, много високи обороти. Аз дадох примера с западните общества, в които канцелирането заради предполагаеми или доказани престъпления на знаменитости все пак е дълъг обществен процес и разговор. Има и за, има и против, в медиите се коментира. Амбър Хърт и Джони Деп делото беше едно от най-големите, може би, реалити шоу, които наблюдавахме, нали, почти в реално време в YouTube и така нататък. Та какво на нас ни говори това, че в Русия днес вече трябва да се извиняваш и обясняваш пред обществото за начина, по който се обличаш, за музиката, за която слушаш. Това ни така връща ни, може би, и във времето на хитлеристка Германия и свинга, когато младежите първоначално не са имали проблеми, но след това някои от тях завършват в концлагер.
Тази картина съвпада ли с онази от 30-те години в Германия, с преди и взората на нацизма, с днешна Русия? Знам, че е смел въпрос, но за мен паралелът е очевиден. За вас как изглеждат нещата? Аз лично не бих бил на вашето мнение по този казус. Слушам, да. Бих погледнал под един друг ъгъл и бих повторил, може би, част от това, което преди малко казах, но с други думи. Никой в Кремъл не се притеснява от това каква музика, каква сексуална ориентация и каква пижама носят нейните така идеологически и културни първовестители и апостоли. Никой. Тях им е важно техните усилия, филми, песни, поведение и прочие да работят и да представляват върховната власт на Кремъл по най-адекватен начин. Това, което сега е станало, доколкото го знам, пак казвам разказано, е ударено не защото е лежерно, не защото е транссексуално, не защото е извратено, а защото има опасност във време на война, каквато в момента се намира Русия, и на международна изолация, това да бъде изключително негативно прочетено от така наречения обикновен руснак, и който да си каже, аха, болярите, а над болярите е само царя, т.е. Путин, да, болярите си играят на прескочи кобила на наш гръб, а нашите синове мрът в Украина в момента. Разказвам го съвсем така. Просто. Не, абсолютно логично е, защото част от призивите за наказания са свързани с това някои от тях да бъдат изпратени на предната линия, на фронтовата линия да бъдат изпратени като наказание. Ама чакайте, ние имаме работа с една държава, която независимо от това дали управлява корона или каскет, това са все пак много дълги векове, да, все пак има една чудесна практика на изселването, въдворяването на декабристите. Да не говорим по-рано за хора, не с такъв елитен, нали, генетичен происход, които, нали, просто руският император просто въдворява една част от своята аристокрация в Сибир, където, разбира се, те живеят като малки царе, но си живеят в Сибир, което значи на края на света в буквалния смисъл, за да не подлагат на каквото и да е пряко и най-вече морално съмнение автократизма и деспотизма. Тук няма никакъв проблем някой от тях да отиде да чука камъни, да отиде на предната линия. Извинявайте много, ето казвате преди малко нацистка Германия. В нацистска Германия също, въпреки отличната им армия, най-голямото наказание под сурдинка, отново разбира се, е това да те прата на източния фронт. Защото ако ти едно е да си като окупационен, нали, в кавички или не, офицер в Южна Франция и да си пиеш пастиса с поглед към Арл, а съвсем друго е да отидеш малко южно от Смоленск, за да ти продупят главата в първите 24 часа. Казвам го, разбира се, с известна доза тъжен исторически хумор. И това ми напомня две неща. Едното ми напомня, отново пак сме на германска вълна, защото вашата връзка е много правилна. Те са много така по някакъв особен начин съизмерими деспотични режими. Когато на навлизане 41-а година, навлизане в Съветския съюз, разбира се, има немалко случая на изнасилване от страна на Вермахта спрямо и СС, спрямо местното население. Когато обаче тези всичките изнасилвания се случват 43-та, особено 44-та година към края, по-голямата част от тези немски момчета, които си позволили тези неща, са застреляни лично от командирите си. И на въпроса, когато става разследването, защо е станало така, отговора е неморален, но много ясен. Тогава настъпвахме, сега отстъпваме, не може да си го позволим. По същия този начин виждам някак си оранжевото бельо на руската интелигенция, която е хваната в капана на една излагация, която, пак казвам, не е морална, а е стратегическа и пиарска, да, даже, ако да, искате. Да, да. Така е, да. Това обяснява в голяма степен и светкавичната реакция. Дадох за пример Филип Киркоров, защото той е познат в голяма степен на българската аудитория, включително и на зрителите на Контракоментар. Но това според мен повдига въпроса за
всеки режим, всеки цар, всеки властващ има своя шут. Сега, може би, грубата дума е полизурко, подмазвачите. Това повдига въпроса за подмазвачите към силната власт. Дали тя ще е силна авторитарна или силна тоталитарна и деспотична, тиранична, към силната власт. Трябва ли подобно събитие, при което ти просто живееш както си живял винаги, живееш както живее и политическия елит, не само артистичния, но просто някой публикува кадри и те стигат до батюшката, до цар Всея Руси, и той надолу разпорежда, завърта машината и ти светкавично биваш заличен от обществения и културния афиш и разговор на страната, в която живееш. До там, че трябва да се молиш почти със сълзи на очи, с високо поло, нали, и закопчана риза догоре и закопчани копчета на ръкавите, да се молиш на народа си да ти прости своеволието, да се съвлечеш по черно ефирно бельо и да се снимаш по този начин сред приятели в затворена среда. Подмазвачите и властта. Това е актуален въпрос, струва ми се, дори и за днешна България. Моралният казус, моралният въпрос винаги е бил изключително на дневен ред, особено в тоталитарни общества и особено за прослойката, която нарича себе си и до сега по съветски пример интелигенция. Разбира се, всяка една тоталитарна власт, деспотична власт, авторитарна власт, разрешава на хората на умствения труд, както те ги наричаше, да се разбиват в едни параметри, които са зададени свише. В момента, в който се излезе от този параметър, първото наказание е относително по-леко, второто е по-тежко и третото е отстраняване понякога и завинаги. Колкото е по-специфична властта, колкото е по-напреднал деспотизма, толкова повече. Спомнете си веднага как плачеше целия виш генералитет на Северна Корея, когато умря Ким, поредния Ким от всичките това. Да. Те просто... аз мисля, че и за майките си не са плакали така. И аз бях много учуден първи път, като го видях, и след това говорих с един от нашите специалисти в тази сфера, дипломати. Той ми каза, в момента, в който те видят, че не ти капат сълзите така, че да си като в дълбок потрес, ти на другата сутрин, може би още същата вечер, заминаваш на лагер. Така че ако стигнем, разбира се, до голямата морална равносветка, трябва да стигнем и до България. И ето сега, докато си говорим с вас, нещо подобно се сещам, което се случи, ако си спомняте, в ресторанта на все още работещия тогава Гран Хотел България на Цар Освободител, също двореца. Да. В първата половина 90-те години, когато група изключително видни пролетарии на умствения труд и техните финансисти празнуваха около едни добре изпечени трупове на, вероятно, доста вкусни животни във времето, в което, примерно, нашото куче вкъщи беше един много симпатичен кафяв расов пудел, ядеше варена тиква. Пудрите са вегетарианци. Аз съм гледал също пудел. Те са склонни към вегетарианство. Той нямаше възможност да избира, тъй като следващото, което можеше да направи, да го сполети виетнамска съдба. Така че той беше свикнал явно да яде, или ряпа беше, не помня дали ряпа или тиква. Така. Та искам да кажа, това, разбира се, остана в България само с едно онлайн възмущение. Едно освиркване. Хората, които бяха заснети там, разбира се, и до днес тези, които са живи, разбира се, останали от прехода на белите якички, продължават да живеят в едно изключително морално безразличие към своето падение от тогава. Повдига резонно въпроса, за да затворим тази страница от разговора. Абсолютно резонно изниква на дневен ред въпроса. Аз често съм търсил отговор и признавам си, нямам за себе си еднозначен, с който да съм в пълно единодушие отговор. Къде е границата, отвъд която, как го казахте вие, пролетариите на интелектуалния труд ли? Каква беше формулировката? Мисля, че съм чел и това определение от времето на големите класици на ЦК на БКП. Та въпросните пролетарии на умствения труд изразяват наистина убедена своя позиция в подкрепа независимо на коя политическа кауза и доктрина и продават лика си или други части на тялото заради моментния материален успех, участие, предизборна кампания, в следизборно шоу
изпява нещо, рецитира, рисува, нали, вожда. Имаше и такива кадри наскоро, първите двама, нали, Вучич и Борисов, помним този, това масло. Вижте сега, в зависимост от епохата имаме различни степени на компромиса. Да. Аз съм последният човек, който ще се седна да играе морална полиция или някаква нова инквизиция, която да казва... Аз дори не търсих морална оценка. Чисто... Да. Еми, в зависими общества, те даже не трябва да бъдат много ясно автократични, в зависими, финансово зависими, професионално зависими и така нататък, в подобни зависими общества, директно или индиректно зависими, ти си обречен на това да правиш непрестанни компромиси. Въпрос е докъде ще стигне твой личен компромис. Това са много големи въпроси, които и по времето на нашите дядовци, и по времето на нашите бащи, и днес се поставят, слава Богу, с различен интензитет, защото не мога да сравняваме епохите, разбира се, но с относително еднакви морални въпросителни. И от Москва качваме се на полет за Виена, за Австрия, но ще се наложи и да, така, да сменим полета в София. Обикаляйки над града, виждаме монумента на окупационната Червена армия. Научаваме от бордовия журнал, че в момента тече процедура по неговия демонтаж, но от вас знам, че имало идея на мястото на в тази градинка да има замък подобен на Белведере в Виена. Историята в условно наклонение, знам, че е много рисково занимание да се разказва, но все пак, ако там имаше един дворец като Белведере, а не шпаги над главите на софиянци и може би по-високо от катедралата и със сигурност по-високо от университета, какви щяхме да бъдем и софиянци, и българите при тази, така, тази посока на развитие на историята? Като споменахте австрийците, те имат една хубава поговорка: ако не съществуваше думичката ако, баща ми щеше да е милионер. В немски има игра на думи, аз си го превеждам по шопски по-така елементарно. Ако на това място имаше дворец, България вероятно щеше да е избегнала съдбата си в Първата и Втората световна война и ред други неща, но тъй като нито баща ми беше милионер, нито мога да си позволя като историк да боравя с думичката ако, мога само да кажа, че не е много лесно да се вземе евтин полет от Москва за Виена по няколко причини. Първо, защото не са решени много проблеми в това разделение на Европа, каквото тези две страни представляват. Ако имаме една-две минутки, бих се отплеснал малко в по-старата история, малко по-така 19 век и 18 век историята. Това са двете империи. Австрия от днешно време, тая плюнка симпатична, която представлява в момента Федерална република Австрия, по-малко от България, е била с население на 80 и няколко милиона човека и обхващала територията малко насам от Киев до днешна северна Италия, малко над Венеция и надолу до Румъния. Така че този сблъсък на двете култури, сблъсъка на двете съществени цивилизации, започва именно от сблъсъка за Балканите между руската и австрийската, впоследствие Австро-Унгарската империя. Цялото, ако щете, даже в основата на Първата световна война, стои в немалка и голяма степен, тук отварям още една скоба, и България е много яко намесена там по времето на княз Александър, там стои голямото разковниче на Първата световна война и големия първи сблъсък на европейските цивилизации, и след това Втората световна война, според мен в немалка степен, поради факта на липсата на Австро-Унгария като буфер към Русия. Затова казвам, че полета от Москва по това време още Ленинград или Санкт-Петербург, Петроград, до Виена не е лесен. Както не е лесно да отговорим еднозначно и на въпроса, защо у нас, за мое гигантско учудване, бих казал, все пак нещо от този паметник на Шмайзера, на Шпагина, да не обиждаме Шмайзера, на Шпагина се свали,
А примерно във Виена не може. И като кажат нашите така русофили и комуняги, ама как е възможно там да, толкова да си съхраняват паметника? Ами не, не го съхраняват. Той е записан, не може да се постави знак за равенство. Създаването на този паметник, той е в най-отблъскващата естетическа стилистика на 50-те години. Той е с един червеникъв гранит, просто ужасен, като много луксозен деградирал хотел. На Шварценберг плац, сякаш нарочно, пред един от хубавите дворци на Виена. Но той е записан в договора за създаване на новата държава Австрия, която от 45-та до 55-та година остава окупирана подобно на Германия. И чак след включването на редица клаузи, една от които е оставането на този паметник като част от създаването на новата държава, едва тогава, така да се каже, Австрия започва да живее. А колкото до отношението на виенчани, въпреки че те са изключително гъвкави в много отношения, защото в край на краищата от една велика сила и многомилионна държава се превърнаха в една хубава нация от търговски посредници, което също е много симпатично и така домакини на световния шпионаж. Цялото време, откакто започна тази настъпателна военна операция на руснаците в Украина, от първия ден този паметник е осветен с цветовете на украинското знаме. И така се гледа сутрин обед вечер. Да, понеже връщаме назад в историята до времето по време и преди Първата световна война, тя започва именно с убийството на престонаследника на Австро-Унгария от Гаврило Принцип. Той е убиеца. Но може би ще бъде интересно какво знаете за идеята дворец Ала Белведере в Княжеската градина. Аз наистина от вас го чух това и ми направи впечатление. Уви, признавам си слабостта, нямах време да поровя достатъчно в исторически препратки към този период. Какво знаете за тази идея? Сигурен съм, ще бъде интересно и на зрителите да научат. Ще позволите да кажа още само едно изречение за Гаврил Принцип, защото той е формалното уръдие, формалният изпълнител на нещо подготвено директно от руските тайни служби и сръбските офицерски кръгове, за да може да се направи такава световна провокация срещу омразните австрийци. Просто затварям скобата, защото не трябва да се чудим и днес. Не, това е изцяло в контекста на нашия разговор, това припомняне. Защото споменахте Вучич, ще споменете сигурно и други наши така политически съседи. Близостта между Сърбия и Русия е изключително дълга, тя се корени в няколко войни, корени се в много ясна, двустранна, квазиправославна и псевдобратска опит да се изтласка централноевропейската култура от изток и от юго-исток. Тоест, за да може, това е писано още и в много ясно и не казвам нещо ново, черно на бяло стои в стратегическите планове след така нареченото освобождение на България, стои ясно в стратегическите планове на руския генерален щаб, българската армия да се превърне в южен и югозападен фланг на руската офанзива срещу Австрия и Австро-Унгария. В прав тез го пише. С което разбира се и немалка част от по-назначната съдба на Александър I, наречен грешно Батенберг, тук е повече от ясно. Сега да се върнем към Княжеската градина. Това голямо каре между днешните улици Гурко, Цар Освободител, булевард Фердинанд, сега Левски и долу канала, е било след освобождението края на града. В това каре княз Александър прави горе-долу, представете си, нашите зрители и слушатели, не всички са на тая все пак почтенна възраст като нас, за да помнят, поне моята. И там беше една немалка и много красива зоологическа градина от към улица Гурко. Там беше старата градина.
И след нея, т.е. на гърба на Шмайзера, е имало една много голяма и много красива ботаническа градина с овошки, зеленчуци и така нататък. Тя става всъщност опитната градина на тези институти, които в последствие стават царски естествени институти и после стават част от Българската академия на науки. Когато си отива Александър, всъщност голямата заслуга за този парк е на княз Фердинанд, все още княз тогава, той създава зоологическата градина, създава вече големите оранжери и всичко останало на мястото на средната част на парка, а отпред, т.е. от Шмайзера към цар Освободител, създава един голям парк, той затова се казва княжеска градина, да. Той е кръстен на тези двама български князе, която се използва за отдих и растуха на софийските деца. По-късно там се слага в стилистиката на времето една прекрасна ограда към трите улици, която след това е демонтирана от комунистите и е сложена на резиденция Лозенец на гърба на на хотела Хемус. И до днеска може да я видите. Тя си стои там. Тя е там създадена. Сега, на място на централната част на този парк е трябвало с поглед към цар Освободител да се построи в навечерието на Първата световна война. За жалост, нейното избухване осуетява това построяване. Един дворец, който като го възлага княз Фердинанд, тогава вече цар, на забележителния български архитект Никола Лазаров, му казва само две неща. Да му имам спокойствието и кратката мисъл. Той каза: Лазаров, бих желал двореца да вземе нещо от Версай и да прилича на Белведер. Да кажеш на един архитект тия две неща е все едно да го хвалиш от черни връх надолу с каменни обувки, но самия проект е много хубав, много е интересен. Аз и в последната си книга съм го дал в разтворен архитектурен вариант. Нищо от това не е направено. И за мое огромно учудване трябва да кажа, без да има някаква пряк смисъл от това нещо, на първата половина на 50-те години на това място е построен този паметник на съветската армия, която окупира България през септември 1944 година. Това е книгата, за тази книга говорим, нали? Не, това е книгата от последните ми спомени, където разказвам просто за махлата. Става въпрос за Фердинанд Делма, да, където много подробно съм описал. Да, ето тук. Тук има подробно описана и цялата история на този евентуален неслучил се дворец, както и архитектурни скици на неговото построяване. Ако трябва да си сложа ръката на сърцето, това ми е последното изречение по този въпрос, то в стилистиката на тоталитарната и посттоталитарната архитектура на 40-те и 50-те години, защото тя далеч не е само комунистическа, това е и италианския фашизъм строи такива неща, и германския национал-социализъм строи такива неща, да, и разбира се и сталинизма. Въпросът е кой го строи по-красиво. Трябва да призная, че като ансамбъл този паметник е изключително качествен етикет на тази архитектурна школа. Друг е въпросът, че според мен идеологически той е абсолютно несъвместим с днешното време и трябва да бъде не само премахнат тази противоречива фигура на полуусмихнат войник, объркана жена с детенци и не знам още кой там дет ги водят за ръце, а трябва да се премахне целият този фалус, върху който стоят, както и съпътстващите фигури и да се върне прекрасната първоначална визия на този красив европейски парк. Очевидно е, че полета Москва-Виена трудно ще се осъществи през София. Ако ползваме Air Serbia, които или как беше? Да, Air Serbia мисля, че бяха. Преди бяха Югословенски аеротранспорт, мисля, че беше. Когато имаха представителство на жълтите павета в София, аз го помня това. В Белград в момента, нали, спираме, на терминала в Белград сме в момента, там сега текат големи студентски протести. И това наистина и кореспондира с разговора ни до тук. Ще бъде блокиран града, в момента мисля, че тече блокада 24 часова, срещу изборната подмяна и така нататък. И тази
Вие казахте квази православна, псевдо политическа, мисля, че беше псевдоисторическа. Псевдоисторическа, да. Да. И какво с тези... Да, въпросът ми беше... Там това, което видяхме, е, че властта, премиера Барнабич и президента Вучич, госпожа премиера и господин президента, благодарят на руските служби за това, че са ги, на руското посолство, за това, че руските служби са ги информирали за предстоящите безредици, организирани от Запада, от западните посолства. Това е често срещан разказ в публичното пространство за проблемите на времето, в което живеем. Но дали това е правдиво обяснение, дали това е правдив разказ за проблемите? Всъщност, коя е причината за проблемите? Ето, през тази година динамична, ние често иронизирахме не коалицията, сглобката, скърцащата конструкция на властта и какво ли не, нали? И много често чуваме обвинения, че това е архитектурата на посолството. Те са създали тази структура на властта у нас. Ето, виждаме в Сърбия обаче, руските служби стабилизират властта, те помагат да избегне протести. Този разказ ми се иска да го коментирате. Валидно обяснение ли е? Как на вас ви звучи? И как бихте отговорили, ако аз кажа, ми да, лошия Запад, той е виновен за нашите проблеми днес? Това са със сигурност повече от един въпрос. Сега, да почнем с митингите в Белград. Между другото, от вас чувам, не знаех, браво. Сърбия се роди, пак, за жалост пак ще трябва да се върне малко в историята. Да. Сърбия се роди от една недемократична, откраднала земи от своите съседи изкуствена държава, каквато беше Югославия. Първо кралство на сърби, хървади и словенци, след това Югославия. По същия начин, между другото, се роди и Чехословакия. Абсолютно. Всъщност една... Две държави, които украдаха Централна Европа за сметка на своя личен интерес и, разбира се, с огромната благословие на Париж и Лондон тогава. Вижте обаче колко различно се разви Чехословакия, която изключително нормално се раздели на своите естествени исторически области, защото ако има нещо, да кажем, до някаква степен езика, което да е според мен напълно не амалгамно, това е чехи и словаци. Нали, просто едните до 18-та година се казват Горна Унгария, след което ги правят част от Чехия, другите са били част от Австрийската империя, те ги правят изведнъж господари. Но абсурдна държава, напълно абсурдна. Но победител, така, и винаги с добро око гледана в двете западни европейски столици. Югославия се разпадна по по съвсем логичен начин, но се разпадна по същия дивашки начин, както беше създаден. Защото старите части на Австро-Унгария, Словения, Хърватия, Далмация, Славония и малките части, вече още малко на север има едни дребни неща, нали, естествено, най-сетне казаха аман от сърбите, нали, сърбе на върбе, беше много известен лав тогава. Нали, трябваше, за жал, да се мине и през отвратителна и кървава гражданска война. Появи се абсолютно безумното създание Македония и се появи една сръбска държавица, която обаче не е скъсала с три основни неща. Първо, не е скъсала с абсолютно изкуственото си самочувствие на велика, средно велика сила и фактор на Балканите. Второ, не е скъсала с най-естествените си съюзници през време на своето развитие в 19 и 20 век, Русия и руснаците. Защото ето ви едни развити европейски демокрации като Лондон и Париж, които традиционно много близки на сърбите, в край на краища дигнаха в голяма степен ръце от тях. Кой остана? Елцин, Путин, Сталин, Тито, Димитров, както едно време се пееше в една песен ужасна. И третото нещо, това е абсолютният отказ от неразбиране. Аз не казвам, че у нас това е много разпространено и слава Богу, че нямаме тия проблеми. Но у сърбите няма абсолютно никакво разбиране
към това, че в 21 век човек не може да подхожда с териториалните, идеологическите и националните параметри на късното възраждане и на войните за национално обединение. Като казвам, нали, слагам скоби Албания, Косово, Западни покрайнини, тази част с Нови Сад, която е пълна с унгарци. Всичкото това те първа ще се стовари като много тежък воденичен камък върху сръбската глава. Живот и здраве, място на Сърбия естествено е в Европейския съюз, но какъв ще бъде този път до там, мен не ми се мисли, като си представя, че те ще трябва да отрежат още веднъж голяма част от своето месо в Войводина, в Западните покрайни, в Косово, за да получат демократичен билет, за да кацнат, примерно, в Виена, както ние с вас сме тръгнали. Да. Тичаме към вратата, към гейта, за да се качим на самолета и да свършим горе-долу в така оговореното време разговора. И стигаме. Приземяваме се. Нали, вие сте моят тургайд, тъй като аз малко познавам града и с езика трудно бих се оправил. Познаваме ли тази душа австрийска, необятната австрийска душа? До сега говорихме за руската, говорихме за балканските нрави. Да речем, че те са ни познати, защото сме балканци и ние. Но необятната австрийска душа, струва ми се, отново за пореден път стъпихме на криво. Имам предвид конкретно голямата българска политическа драма, членството в Шенген. Оказва се, че сме прибързали да отворим шампанското и от Виена сякаш ни охладиха. Струва ми се отново поради неразбиране. И то по начина, по който ни охладиха, дадоха възможност на премиера някогашния Борисов да се изяви и да каже: ако всичко не е решено, нищо не е решено. Неопитните и млади политици прибързаха да се зарадват. Кое е всъщност? Кой е отговор на въпроса? Наистина не познаваме тази австрийска душевност. Не можем да обясним, че техните аргументи са несъстоятелни на фона на това, че България не е шенгенска държава. Те имат проблеми, ако приемем политически аргумент, че проблемите са им с бежанците, с други шенгенски държави, през които минават тези бежанци, за да стигнат до Австрия, до Виена. Та австрийската душа, обяснете я на българина, който гледа контракоментар. Ох, трябва цяло предаване да правим с вас много. Добре, ще очертаем основите за следващото предаване. Да. Няма такива понятия като единна национална душа. Има две неща, с които европейската класа на всяка държава трябва да се съобразява, когато прави международна политика. Едното е националните интереси. И когато човек подхожда към решаването на един проблем единствено през това, че той има национални интереси, а другите някак си нямат, той много лесно може да сбърка. Второ, което ни е изиграло и големи мизерии по време на войните за национално обединение, ние обикновенно искаме нещо като си го науиме на обяд, след обяд до 4-4.30 преди края на работния ден, ако може е свършено. Защото имаме някаква друга работа, имаме да пластим сено, да доим нещо, да колим прасе, нещо имаме да правим. Успехите в международната политика, в голямото разместване на пластовете, защото това е голямо разместване на пластовете, стават постепенно. Те стават на годишна база, стават с големи, продължаващи сувалки. Понякога стават и в моменти на чудо, защото аз съм абсолютно убеден, че ако, примерно, на власт не беше тази коалиционна група в момента в Виена, може би този вид точно проблем с Австрия нямаше да го имаме. Но не знаем какво ще да има в съседната държава. Тоест, то е малко и късмет на какво ще попаднеш за гласуване. Да не мислите, че примерно, когато французите, че само тели, бяха против нашето влизане в Шенген преди няколко години, те се водиха от това, че ние имаме много добри поети и нашите хора на софийските момчета пеят чудесно марсилези. Глупости на търкалета. Не може и не бива в политиката да има емоции и чувства, сякаш се намираме на мазни борби някъде на ограден терен и викаме на той или оня пехиливанин. Тая работа се прави разбира се, по различен начин. Няма понятие като те ни мразат, онези ни обичат.
Както днес едните те мразат, така другите те обичат, а всъщност и двамата изпитват към тебе еднаквата смесица между безразличие и презрение и гледат как ще им свършиш на тях най-добре работата, защото си на границата на Европа. Има, разбира се, и други въпроси, за които, слава Богу, нямаме време днеска да говорим. Искам да си представите да сте на мястото на средноевропейската леля в Централна или Западна Европа и да спите спокойно от това, че имате в Ямболско един динко, който връзва емигрантите и може да спите спокойно. Че имате такива издънки в системите за сигурност, че имате толкова начини за правилен диалог с съдебната и прокурорската власт в една България. Тя, разбира се, не е само у нас, но в такива ни моменти ние трябва да се поставяме, разбира се, и на мястото на тези, които искаме да убедим. Не те убеждават нас, ние трябва да убедим тях. Тоест, това трябва да продължава. Аз лично, тъй като не обичам да лета със самолет, това, че са ни отворили летищните коридори, го намирам принципно за правилно, но много ми се ще някой ден, защото аз много обичам и често хода в Централна Европа, взема колата да мина без да спирам никъде през Румъния, Унгария и да спра един следобед в Виена, само с една лична карта и една лимонадка в лявата ръка, защото с дясната шакара. Вулана, да. Автоматична. Така, приемам, че колата ще е автоматична, защото иначе втората ръка трябва да е близо до скоростния лост. Целият този разговор, всъщност контракоментар, не само с вас, с всеки един събеседник, аз наистина съм убеден и съм благодарен на зрителите за това, че заедно, аз, вие, гостите, моите и зрителите, създаваме, нескромно казано, уникален информационен продукт. Факт. И ми се иска да завършим с това. Виждаме какво се случва в Полша. Това ще е последния ми въпрос, обещавам. Новия премиер, новия стар премиер, господин Туск, новия стар външен министър, господин Шикорски, който имах удоволствието да го посрещна в контракоментар, да бъде мой гост. Те предприеха, той, премиера, предприе мащабна реформа на обществените медии. Мащабна, няма да я описвам границите, защото наистина става дума за едва ли не преучредяване на обществените медии. Ако трябва да хвърлим малко политически или да потъркаме политическата сфера, кристална топка, подобно явление може и да се прехвърли и в България, тъй като у нас, ето, спорим, например, около едно интервю, което журналист от Българско национално радио даде за руския официоз Русия 1, забранена за излъчване на територията на Европейския съюз. Полският челен опит, ако говорим с тези термини от миналото, може и да зарази и нашите другари, така че да видим някакъв стахановски труд по отношение на качеството на медийния ландшафт в България през 24-та година. И с това да приключим разговора. Изглеждахте по-реалистичен, като почнахме разговора. Сега вече малко наивно искате да го свършим, но поне може да го свършим пожелателно. Да. Естествено, че преки паралели не можем да правим никакви, по проста причина, че полската нация е създадена другояче, била е част от други империи, имала е други мотивации. Наполеон Бонапарт е бил женен за полякиня, или в смисъл почти женен за полякиня, пани Валевска. Поляците се биха с кавалерия срещу немските танкове на запад и на ръце срещу съветските окупанти на изток. И до сега имате една песен, на която се пее «Полша не е загинала, докато аз съм жив». Това е все едно да ме питате дали българския футбол ще може да стане световен шампион. До година. Ами, 94-та година, слава Богу, и като голямо изключение го намирам историческо, ние станахме точка. Това е като питали в северна Норвегия кога ще бъде лятото, отговорили му, ми то вече беше.
Добре, наистина ви благодаря за този разговор в навечерието на нова година. Аз ги показах, докато разговаряме, последните ви две книги, за които стана дума. Едната е тази автобиографична, нека го наречем така. Предстои, буквално на бюрото сами, предстои да им обърна така повече внимание. И втората книга, по давност първа всъщност, Фернинанделма, в която става дума и за въпросния проект за замък Белведере в Княжеската градина. Благодаря много за това участие. Минахме на бегом буквално през важни теми, но мисля, че ги обобщихте по много добър за финал на годината начин, за което отново ви благодаря. Професор Стоянович, в контракоментар, поглед през политиката към това, което я формира днес, историята и културата. Благодаря много за този разговор наистина. Весели празници новогодишни, успешна, здрава година и ще се радвам отново да ми гостувате, когато имаме повод. Благодаря ви. Благодаря ви за поканата. До скоро. Това беше днешния епизод на Контракоментар с професор Стоянович. В типичния за него стил, сериозно, но и много атрактивно поднесено, ми се струва, че направихме подходящ анализ, който в крайна сметка ни дава възможност да се ориентираме къде се намираме и доколко процеси, които текат динамично пред очите ни, дори в съседна Сърбия, ако щете, да не говорим за това, което се случва в Полша с техния медиен така ландшафт, както казах, изглеждат, за съжаление, наистина, с финалните думи на моя събеседник тази вечер, изглеждат една идея по-идеалистични, ако не наивни. Но пък аз предпочитам да си остана наивния идеалист и да очаквам нещата у нас да заприличат така, както да заприличат на това, което са в други дестинации екзотични, не само не екзотични, но други такива дестинации в Европа, не само Виена, защо не Полша, Варшава и други градове. Примерът наистина с начина, по който се разделя Чехословакия на Чехия и Словакия, е впечатляващ, тъй като в много ранни издания на Контракоментар сме говорили с събеседник, чехословашки тогава народен представител, именно за този процес на оттеглянето на съветската армия от Чехословакия, с ядрените им бойни глави, с процеса, който започва тогава по разделяне на Чехия и Словакия, ме накара да се замисля, че това е една напълно реалистична оценка. Уви, за съжаление, на Балканите сякаш нравите са по-бурни, кръвта е с по-висок градус и така по-бурно тече през вените. Да се надяваме, че няма да се стигне до повторение на онези години, в които така течаха югославските юговойните, така наречени. И също така, да, наистина думите, с които днешният събеседник в контракоментар описа абсурдността на усилието да разберем през нашата призма очакванията и усещанията на някоя фрау някъде из Австрия, която разчита на Динко от Ямбол да върже емигрантите. Този образ, който създаде моя гост и ваш гост тази вечер, наистина трябва да ни насочи вниманието към това доколко адекватно действаме политически. Румънците са сбъркали нещо, казвайки някаква новина, преди тя наистина да е фактически новина. Ние приехме тук коледно, новогодишно, празнично, отворихме шампанското и дни след това, часове не дни, след това дойде охлаждащия душ от Виена, че всъщност май малко бързаме. Подобен подход към политиката, когато включително ако щете на ниво министър на външните работи, а това вече го добавям от себе си към днешния разговор, дипломацията се свежда до протоколни снимки и пресконференции с няколко въпроса, ни поставя в тази ситуация, в която, за съжаление, най-мрачната ми прогноза, но струва ми с голяма доза реализъм, че въпросът за България и Румъния в Шенген ще бъде повдигнат във втората половина на 2027 година при председателството на Гърция, изглежда изключително реалистичен. А това, струва ми се, и това са наистина последните думи към днешния епизод на Контракоментар, интро и аутрото, изходните думи, заключителните думи, това със сигурност трябва да ни накара да бъдем много по-взискателни и претенциозни към политиците и по време на избори и след това. И да не изпадаме в такива партийни, агиткачийски настроения, само защото са нашите хора, да не виждаме грешките, да не виждаме кривиците. Ако си затваряме очите за кривиците, няма да можем да ги изправим. Това е днешния епизод на Контракоментар. Благодаря ви за това, че бяхме заедно.
Утре последният гост в контракоментар, с който ще затворим темата, е Екатерина Бончева, като председател на като член на комисията по досиетата, КомДОС така наречената, член, не председател, моя грешка. С нея ще направим обобщение на основните политически измерения на това, което се случва и фокуса на събитията напоследък, един от няколкото фокусни точки, демонтажа на монумента на окупационната Червена армия, разбира се, с цялостния контекст, паметници, политически настроения, политически изявления и така нататък, но това ще бъде в утрешния епизод на Контракоментар. За днес приключваме. Бъдете активни на канала, колкото по-активни сте, толкова повече ще ставаме, тъй като YouTube ще го предлага съдържанието и на хора, които още не са стигнали. Вече сме 20 000 и продължаваме да растем. Ако не сте се абонирали, гледате епизода без да се абонирали. Ако искате, абонирайте се за канала, ще получавате известия винаги, когато съм наживо. Ако ви е харесал епизода, сложете по един лайк, пишете коментари, винаги с удоволствие чета вашите коментари, особено ако са написани културно. Единственото ми условие е културен диалог. Без него, на къде сме? И разбира се, съм ви благодарен за подкрепата за Контракоментар, тъй като всички вие, заедно с моите събеседници и ваши гости, правите Контракоментар уникален информационен продукт. Аз ви благодаря за това. Супер чат на живо, супер тенкс на запис или всеки един от начините, които съм избрил в описанието към това видео. А Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, както е място за рекламата на Културния център G8. Това е техният уебсайт g8cinema.com. Разгледайте го, изберете си някой филм, имате програма, може да я видите. Все още има няколко почивни дни, изключая новогодишната нощ, и съм сигурен, че няма да съжалявате за времето, което ще прекарате в уютните киносалони на G8. Те се намират на улица Гластон номер 8 в София, място за независимо европейско художествено кино. Приключваме за днес. Благодаря ви, ще се видим утре с поредния и последен епизод на Контракоментар за 23-та година. А защо не и с едно кратко обращение към зрителите на Контракоментар на 31-ви, но да видим дали ще стигнем и до там. Благодаря ви. Всичко най-добро. Лека вечер и късмет.